Българската православна църква почита паметта на свети Трифон. Той живял праведно и загинал мъченически заради вярата си в Христа. Празникът е наречен от народа за Рязан, защото се отбелязва, когато започва резидбата на лозята. Денят на свети Трифон се чества първоначално у нас на 14 февруари като ден на лозаря. След въвеждането на григорианския календар, датите на църковните празници се изместват. Така паметта за светеца започва да се отбелязва на 1 февруари, а денят на лозаря на 14 февруари. Според българските народни традиции, светецът е покровител на лозарите, винарите и кръчмарите. На този ден се извършва ритуално зарязване на лозята. Стопанинът отрязва първите три пръчки, полива мястото с червено вино и светена вода.